И какво става, хора? Аз съм Ейтко 754 и днес играем Minecraft в сервера PvP. Който иска да влезе в сервера, IP в описанието. Общо взето в този епизод ще ви покажа сервърчето и общо взето моето развитие. Тази къща съм се правил сам. В акшена съм Legendary с Irish.bg. Общо взето какво има в къщата? Не, това е. И сега за епизода съм волтнал. Имах един волт и ще отворим един кей. Има кейове, като волтнете ви дава по един, дават ви enchant bottle и obsidian. Отваряме. Видим какво ще се падне. Нищо. Като си знам моя късмет, ще се върнем пак към хома. Да ви покажа горе-долу какво съм направил. То няма нищо какво да ви показвам общо, взето друго. Нямам нищо в печките. Според мен хома е малък, обаче се получи добре. Няма да ви показвам всички ларпове, защото няма да е интересно. Или, добре, ще ви покажа само тия, където са най-добри според мен. Warpent. Warpent е според мен много хубав. Ето го Warpent. Тук има даже много хора в момента. Ще иска да ми заредят чънковете. Това е Warpent, да го направим повече чънкове. Да видите, тук има островчета, там има къщи. Сега ще имам да ги видите. Там има къща. Там също има едно островче. Там има някаква кула. Да преминем към следващия Warp Event. Warp Faction няма да ви го показвам, защото не знам дали има смисъл да ви го показвам. Ето го е Warp Event. По-скоро Drop Party е, евент. Значи, като вотнете ви дава Butter K, 48 Bottle Enchanting и 32 Obsidian. Не е много зле. Warp Event. Warp Food е на спаун. Warp Jump. В следващия епизод може малко да играем PvP. Ако ви хареса, разбира се, да снимам в този сервер. Пишете в коментарите, ако ви харесва. И дали да продължавам изобщо да снимам в този сервер. Ето го Warp Jump. Тук ми е как са го направили много. Warp PvP е на енда. Warp PvP Event. Това мисля, че всеки ден от 8 има PvP евенти и евенти общо взето всеки ден. Това е супер. Това е Battle Dome, да ме PvP евент. Всички слизат по 5 отбора в един факшен. Не знам дали тук има някакъв лимит по армори или легендарки. И се младите и който отбор спечели, получава някакви награди. Не знам какви са. Защото аз играя от тония ден и не съм много развит. Това ми е развитието за сега. Warp Shop е много хубав. Обаче там ще лагва. Няма нищо. Така, тук има redstone айтеми, храна, много храна. Почти всички не има, мисля. Тук има армори, диамантни, тулове, хорс айтеми. Тук има руди. Тук са блокчета. И мисля, че там бяха спаунерите. Не.
Там също има блокчета. И тук са спаунерите. Ето ги. Има на овца, на пиле, на прасе, на крава, на слайм, ендерман, скелет, зомби и зомби пигмен. И тук има даже още паяк. Как му беше името на това? Забравихме името на този паяк. Абе, както и да е. Blaze, Creeper, Iron Golem и Magma Куб и Creeper яйце, разбира се. Там има неща за пошенки и моб дропове и още. Warp SMS. Да, в сервера са доста скъпи ранковете, обаче си заслужаваш, защото са за винаги. Ето го най-ефтиния. Hero. 9,60 за винаги. Fix Feed, Kit Hero, Kit Potion. Ето го. 2 SMS по 4,70. Това ви дава. Мисля, че като пратите SMS, скайпа на админа, ето го. А не. Ето го скайпа на админа. Ще го оставя в описанието, ако ви потрябва. Wild World. 18 лева за винаги. Fix, Feed, NFC, Kit Warlord, Kit Hero, Kit Potion, Kit Chemist. Chemist ли какво е? Тук има доста яки неща, където ви дава. И най-хубавия Rank Legend. Вчера даже беше намален на 18 лева. Warp Fix. Fix, Feed, NFC, Heal, PV, HS, Near, Craft. 5 SMS по 6 лева. И да. Следващия Warp. Warp Sprint. Да. Ако искате да снимам на League of Legends, моля, пишете в коментарите, защото тази игра е супер. Пък ще снимам и сървъра. Може и да почна поредица на някаква друга игра. Ще видим. И скоро даже ще си взимам нов компютър, така че това къде го има сега няма да го има вече. Така, ето го Warp Sprint, натам се продължава, не знам какво има на там, защото не съм участвал до сега на евент. Warp Vault. Warp Vault е така тук. Напишете Vault. Еми да, тук като волтнете ви се пада K, нали? И тук на спаун. Цъкате тук и може да ви се падне $1000. Protection 4, Unbreaking 3 Armor, 2 лега, Creeper яйце и нищо. Да, хора, това ще е за клипчето. Надявам се да искате да снимам в този сервер. И да, ще снимаме на League of Legends. И абонирайте се, харесайте клипа, ако може да го споделите. И да, този влак. Чао!